Я пишем металика. Металика. Защото металските са по-такива, да видим дали има и метали. Сега ще така, Metallica, The Unforgiven. Това е. И работи има малко по-късно, сега с началото малко Metallica. Михаил, знаеш какво мога да правиш? Михаил Чел. Този клип да го инсталираш. Да го. Не да го инсталираш, бе, да го. Да, бе. Не, виж какво забравям думата. Да го изтеглиш. И го качваш този канал, един час ще е клипа, не може би 3 часа. И ще го направиш, бе, брат. Защото така ти е по-лесно да не се занимаваш с лаптоп и това, нали, знаеш.
Това е. Аз ти казвам по-лесния начин, апа. Ти сега си знаеш. Чакай, вида, бе. Чакай, бе, ще вида, бе. Чакай, чакай. Чакай, бе, ще видя. Айде, бе, излез, бе, излез, бе. То не излиза, еми, ще пускам мето. Добре, добре, добре. Ека няма се изтегли, бе, брат. Това би трябва да се изтегли, защото е в YouTube и това другото, че ще го изтеглиш там. Нали, откъде ги инсталираш, откъде ги теглиш ти клиповете, я ми кажи. Много песен свежа. Добре, браво, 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 браво. Да. Е, тая много, слушайте. Never open myself this way.
OBS. Препоръчвам ти го. OBS по-добре, OBS. Това не ми харесва.
кавиорки.